приятели, както виждате, в България всичко се обърна с главата надолу само за 2 седмици. Любовта се превърна в омраза, партньорите във врагове. Политиката в късен сериал за възрастни. Когато стане въпрос за любов и секс, е нормално да се обърнем към специалист-сексолог. Господин Катъркин, изтълкувайте това политическо състояние в България. Но в общем, знаете, днешна ситуация в България много лоша, защо тук политики правят малко секс. Едно време в политика это не было точно так. Ну вот, смотрите. Не сте съвсем прав. И днес някои политици се целуват. Но Станишев в этот отношение е първенец. Той очень любвеобилен. Искам пред цяла България да кажа на съпругата ми, че я обичам, че стоя до нея. Как тълкувате това обяснение в любов на Станишев към Моника? Но вы знаете, это не просто объяснение. Это прилив на политическая энергия, которая се е превърнала в сексуална енергия. Знаете ли, че напоследък са пуснали страхотни домати на пазара в Симитли? Не знаю. Време е да попитаме и обикновените български граждани. Знаете ли, че са пуснали много евтини домати на пазара в Симитли? Не. В какъв жанр според вас е българското политическо порно? Така. Брутален секс е българската политика. Банг. Трагедия трябва да някой. Ориенталистика. Хардкор, да кажем. Фантазия направо. Добле пенетрасион. Каква поза е? Кучешката. Какво е кучето в случая? Народа. Между кои партии имат секс коалиции? ДПС и БСП. А кой е мъже, кой е жената? ДПС-то е мъжа, жената е БСП-то. Всеки са, всеки сте. Суингари са, да. Така като чуеш политика и секс, какво си представяш? Некви олигофрени. Какво мислите за резултатите от нашата анкета? Но вы сам виждате, че народ по-разкрепостен от политики. Макар че двама от тях, я знаю двама, которые очень разкрепостени. Они разкрепостени повече от все в мире. Що го криеш, бе, Ане? Кажи, че си хомосексуалист. Той може да пробва, като доведе капка, но да си купи един фенер. Чудесно видео, плача. А вие като специалист, сексолог, какви съвети бихте дали на нашите политици? Аз бих дал съвет на политики да правят повече и разнообразни сексуално-политически авантюри, за да разнообразяят свой скучен живот. Это повече любов надо. Это това е любов. Это това също. И это тоже любов. Воайори, очаква се едно горещо политическо лято. Ще падат дрехи и задръжки. Хиено, искаш ли да ти покажа фалуса си?